Адриатиката, на изток преминава през Дунавската равнина и вероятно достига до България. През 1962 самия Рутнер и Гьоце, или друг немски изследовател, в неговата монография, например, отнася територията на България към ареала на Карника. Тогава генетични изследвания, такива с ДНК анализи не са правени. Съществува обаче още две противоположни мнения. Българските пчели са карпатска пчела на един професор Сендоляк 65-та година и че българските пчели са цекропия на Дреер 85-та година, който прави едно голямо мащабно изследване на популациите на медоносната пчела в Европа. През 1988 година излиза монографията на Фридрих Рутнер «Биогеография и таксономия на медоносните пчели». И в нея, вижте, Рутнер посещава България и взема, ако не ме лъжи паметта, 14 проби от две места. Прави морфологичен анализ и по комплекса от признаци тук сравнява пчелите от Югоизточна Европа, включвайки Сърбия, България, Унгария, Австрия, Румъния и Словения. Вижте, всички други, малко или много, елипсите на многофакторния анализ се препокриват. България е отделна. Следващия. Когато по-едро групира признаците, се получава тази картинка. Две популации на карниката, българската обаче пак е настрани. Но тъй като, казва Рутнер в своята монография, част от тази елипса препокрива леко пчелите от Северна Гърция и днешна Македония, заедно с територията на България, той ги кръщава Апис мелифера македоника, македонска медоносна пчела, като към нея включва пчелите от Черноморското крайбрежие на Румъния и Украйна. И цялото това нещо го нарича македонска медоносна пчела. Това е 1988 година, годината, в която аз събирах проби пчели и цялата държава. С Рутнер си кореспондирахме, въпреки всичко, разбира се, дали това название, и той така казва в своята монография на българската медоносна пчела, включвайки я към тази цяла група от популации на медоносната пчела, македонска пчела на името на Александър Велики Македонски. Нещо, което малко е прецедент в зоологическата номенклатура. Ще кажа защо. Защото съществува Международен кодекс на зоологическата номенклатура. Съгласно него, там има определени правила как могат да се дават научни названия на подвидове, примерно, или видове, някакви, независимо систематични единици. Но тъй като това е Рутнер, на него вероятно всичко му е позволено. И ако беше Пламен Петров, нямаше да се случи това нещо. Но, ако трябва да бъдем точни, по време на царуването на Александър Велики Македонски, който загива, знаете, в Азия, така се сочат поне историческите сведения, трябва да включим в ареала на тази пчела още 9 държави и да го дигнем чак до Индия да стигнем. Нещо, което е просто абсурдно. Още повече, дай по-нататък. Значи така изглежда картинката. Това ли следва? Да. Върни малко назад. Още назад. Да, добре. Ние се кореспондирахме с него, то обаче така и не кандиса, и тъй като аз тогава млад учен, в началото на своя път, фактически, нали разбирате, какъв е този някакъв лапак, тук прави някакви забележки по нещо си, така си и остана. Но, искам да ви кажа, че през 1991 година защитих в Корнелската академия дисертацията си и това са материалите, които са използвани за нея. Виждате, че са над 100 000 измервания на различни признаци по цялата площ на страната. Дай малко по-бързо. Това са точките, а онова, което го виждате,
е западния резерват за местна пчела, това е територията на източния резерват и на южния резерват. Тогава знаете, че бяха създадени тези резервати. В България едновременно се внасяха майки, за да се правят майки кръстоски за равнинните райони на страната, а отделно някой считаше, че в тези планински райони, обявени за резервати, те там пчелите сами ще се пазят. Нещо, което няма как да се случи. Правиха се 4 породни кръстоски, нали, на българската пчела с другите. И понеже като правих своята дисертация, стигнахме до едни и същи изводи с Рутнер. Да, българските пчели са нещо различно от това, което ни заобикаля. Ние дълго време обсъждахме с руските ми колеги как да ги наречеме и понеже виждате тези всички хиксчета, които тук са показани, това са достоверни разлики между пробите от България и тези раси пчели. Значи кавказската, там е италианската пчела, карпатската пчела, не карника, карпатската пчела, това пък е украинската пчела, гръцката пчела, македонската от Македония, западната тъмна пчела Апис мелифера и турската пчела. Там, където има въпросителни, значи просто са липсвали данни, за да могат да бъдат сравнени тези пчелни раси. Но въпреки всичко, на 60% достоверни разлики. Обсъждахме и тъй като тогава в Родопите намерихме микрорайони, поне когато обикалях страната, където пчелите и така показаха и пробите по морфологичен анализ, изравнени по окраска, по другите морфологични признаци, по поведение и така нататък, онова, което сме наблюдавали при вземането на пробите. За това, пък и като генезис, значи оказва се, че по време на плейстоцена, като тръгнах да реконструирам откъде са се взели пчелите на територията на страната ни, по време на ледниковите периоди, се оказа, че точно Рило-Родопския планински масив е бил едното от убежищата, където пчелите са можели да се съхранят. Знаете, че ледниковата шапка е стигала до Карпатските планини включително. Всичко това е било лед. Тоест, следователно там е нямало как да има живот и да се съхранят пчели. И след това са заели съвременните си територии. Тогава, реконструирайки всичко това в Института по палеонтология към Руската академия на науките, търсих изкопаеми остатъци и всичко каквото има за пчелите, за да могат да се направят някаква логична последователност, кое откъде се е взело, се натъкнах на много интересен момент. Оказва се, че Родопите като остров, като верига, са много по-стари от Хималаите и днешните Алпи. Тоест те са съществували много преди това. И точно поради тази причина, като генезис и като това, че там бяха най-изравнени тогава пчелните семейства по окраска, по морфологични останали признаци и така нататък, затова дадохме подвидове епитет Родопика, Апис мелифера родопика. Не случайно и това не е пчела, която се среща единствено и само в Родопите, а на цялата територия на страната се оказа. Малко от северна Гърция хващаме. Ето картата как се представлявала и до ден днешен. Значи 10 години по-късно излиза монографията на Майкъл Енджел в Департамента по ентомология на Американския музей по естествена история, едно престижно научно учреждение, в която той прави ревизия на всичко, което е съществувало и много названия, които ни отговарят на Международния кодекс на зоологическата номенклатура, са изхвърлени, т.е. ревизирани. В таксономия на съвременните изкопаеми медоносни пчели, така се наричаше монографията, секретаря избърза малко, но вижте под номер 16 на пчелните раси, а тук той описва 28 на брой подвида или раси на обикновената медоносна пчела, защото изконният ареал на Апис мелифера, т.е. на мелифера, извинявайте, на обикновената медоносна пчела, това са Европа, Африка и Близкия изток. В останалите части от земното кълбо медоносните пчели са били пренесени след европеизирането им. Значи, в Северна и Южна Америка, в Нова Зеландия, в Австралия медоносни пчели не е имало. Там европейците пренасят. Сега Апис мелифера е космополитен вид, може да се каже.
Дай по-нататъка. Вижте какво пише под номер 16. Апис мелифера македоника рутнер, македонска медоносна пчела. И са дали двете валидни названия. Апис мелифера македоника рутнер 88, апис мелифера родопика 91, Петров. И тук казва в своята монография Майкъл Енджел, че това е синоним на македониката. Разбира се, генетичните изследвания, които се проведоха, и то от учени от различни държави. В Испания, в Дания, в Полша, къде още? В България също направихме, в Турция, в Гърция, върху наши проби от България и в Щатите, беше защитена даже наскоро дисертация, тук преди година-две, показаха действително, че българската пчела е различна. Но тъй като Рутнер е дал това название, немците няма как да се освободят от него и казват, значи македониката има две популации, като родопиката е българския екотип на македониката. Добре така да е. И на това сме съгласни, важното е, че е различна. Тук ви показвам данните от резултатите на дисертацията на мой докторант. Изследвахме югоизточната част на Средиземноморския регион. Виждате, значи в Сирия, отделните райони, Ливан, северо-западна Турция, северо-източна Гърция и югоизточна България. Освен това, за сравнение използвахме италиански майки от Нова Зеландия и Австралия и карника, както и кавказска пчела от Грузия. Различни проби, за да се види какво. Погледнете кластерния анализ, какво показва. Значи първо това са векторните диаграми на окраската. Виждате колко са различни фигурите, които се получават. За да може да бъде тя отдиференцирана. Дай следващия кадър. И погледнете какво се случи. Значи, северо-източна Гърция и юго-източна България са в един кластер. Турската пчела е друга, както и Сирия и Ливан. Сирийската пчела пък е още по-друга. А това са сравнение на различни морфологични признаци между карниката в дясно и българската пчела в ляво. Погледнете, значи нашата пчела категорично не е карника. Който каквото иска да говори. Това са резултати от нашите изследвания благодарение на използване на изоензимен анализ. Различни малатни хидровинази, естерази и така нататък. Все такива сложни понятия, няма нужда да ви затруднявам, но различни белтъчни фракции, които виждате чрез електрофореза, какво се получава. Къде е италианската пчела? Това е кавказската пчела. Карника къде е? Македонската пчела от Гърция. А вижте, родопиката всичките са отделен клон. Да, близки са до нея, но не са съвсем типични. Това е хубавото, че в държавата ни, нали, всичко се групира на едно и също място. Това пък е дендрограма, показваща точно тези исторически или филогенетични зависимости между изследваните български популации медоносни пчели и популациите от Гърция, Сърбия, Румъния, Полша и Германия. Вижте ги кое на къде е различно. Значи българските пак са си отделен кластер. Това, което сме включили. Тук би следвало да се притеснявам за македониката от Гърция и от Сърбия, да кажем там карниката, защото те са оплетни нещата. Много даже. До кое колко е различно. Значи, а тук това е микросателит на ДНК, т.е. ядрена ДНК в ядрото. Правени са генетични изследвания, тези генетични изследвания ги правиха в Дания. Сравняване на македоника и не македоника и вижте какво се получава. Значи, примерно, карниката, къде ги има. На няколко места ние също установихме чрез митохондриална ДНК наличие на карника и то на внесени по нелегален път пчелни майки в държавата. Когато обаче сравняваме вътре в самата македоника, ето ги македонските пчели, вижте в България какво е. Да, има и на места
вероятно внесени майки, които нелегално са внесли нещо, което е генетични производи, а това пък е картата, за която ви говорих на митотиповете на митохондриална ДНК и тук се вижда и установената лигустика и така нататък. А това е алманаха на Изпълнителната агенция по селекция и репродукция в животновъдството, породни селскостопански животни в Република България. Да видите, че там има и българска медоносна пчела. Ето е с нейните там параметри, дай следващия кадър. С всичко, кое как изглежда, майки, бащи и така нататък. Търтия, тук признаците даже под микроскоп, които се мерят. Това е другото издание. Обявена е като автохтонна порода или раса пчели. Разбира се, всичко това не е миг, а пълна реалност. Ето ги как изглеждат. Между другото, тук съм ви показал част от майкопроизводствените стопанства, да видите при какви условия и как произвеждат. Това са маточни летвички в лабораторията с пита от майчиното семейство. Млечеце преди да бъде разредено. Да, използват се восъчни основи за маточници, където се пренасят еднодневни ларви. Това е малко преди да бъдат сложени в отглеждача, който предварително е подготвен. Погледнете какъв трябва да бъде той като сила на пчелното семейство. Изградени маточници, виждате, и излюпена млада майка. Значи тези светли петна, които се виждат тук, ви показват момент на маркиране на пчелните майки, не значат жълт цвят. Ако някой си мисли, че това е така. Другото тук, това са даже ръцете на покойния Любо Писов. Нуклеосен парк, където виждате с тефтера всичко се записва и се знае кое е, откъде е, какво е, що е. Млада плодна майка, как изглежда. И понеже говоря, че нуклеосите, които използваме, били много малки, това влияело върху качество. Не, използваме нуклеосин минималното количество пчели, което е на 1/4 да дам блатова рамка, което означава 4 рамчета вътре, значи 250-300 грама пчели. Оказва се, че при нашите условия това е санитарния минимум. По-малки не бива да се използват, защото когато имаме такова подскачане на температурата, такава амплитудна разлика, фактически, т.е. такава амплитуда на самата температура, трудно пчелите могат да съхраняват. Ето ви друг нуклеосен парк. Едно от стопанствата. Тук е даже комисия, която в момента прави преглед, взема проби на пчелни семейства, заселване на нуклеоси. Да, съгласно изискванията, пчелните семейства трябва да бъдат на определено разстояние едно от друго. Майки преди да бъдат експедирани. Искам да кажа, че благодарение на дейността на асоциацията в страната се съхранява чист генетичен материал от местната българска пчела и трябва да ви кажа, че в България, разбира се, всички говорят такова животно няма, а пък единственото, което така ми дава хъс за работа, това е оценката на колегите от чужбина. Да ви кажа, и ние дори там не се посрамихме. От всички дадени майки за сравнително изпитване в други страни, само в 2 случая не отговаряме на това, което сме декларирали. И това са майки, предполагам, че недобре, некоректно е взета пробата, защото или майката е била сменена, или пък те, за да попълнят бройката, всъщност са взели проба някаква друга. Иначе всичко друго на 100% отговаря за българска медоносна пчела, когато направиха ДНК анализи. Най-голямата каша е в Полша, от другите страни, където не мога да определиш расов състав. Всичко е така, пълна каша. А някой тук ви пълни главите, че там масово пчеларите осеменявали майки. Ами като масово осеменяват майки, вижте какво се получава. Те нали ги научиха? Да, те идваха тук да учат. Нали, много хора се учиха. Още не съм видял инструментално осеменена майка от друг. Въпреки че съм ходил, имаше такива
където пишат в интернет пространството, о, сина ми там произвежда, осъединява, не знам какво прави и така нататък, като отидохме да я видим, да видим въобще знаят ли кое с кое да осъединява. Защото то не е така. Това е рутинна операция. Осъединява става за минутки. Въпросът е обаче, оттам нататъка, преди това, ти трябва да знаеш кое с кое. Защото ако използваш митизирани семейства, безполезно и безсмислено е да се занимавам с това. Защото резултатът ще бъде най-невероятен. Вчера се чух с Ганчо Ганев, поне той прави отводки там на някакви, някакво младо момче му казал: господин Ганев, ма защо толкова много ви плюят вашата организация, развъдната в интернет пространството ми? Тук майките, които сте ми их дали с отводките, те всичките са еднакви. Защото ние сме вземали от други, ама там майката едната такава, другата такава. Ами, даже и по окраска, и по форма на рисунъка на коремните прешенчета, ако майките са различни, нали, а са от едно и също семейство, това означава, че същата ширания ще е в признаците на пчелните семейства. Да? Искахте да кажете нещо? Исках да кажете няколко думи специално за нашия регион, за нашата пчела, дали е точно като ваша БНП-то и Родопиката, или нашата са малко по-различна това регион тук специално? Имате ли информация така? Имам информация, тук сме взели много проби, но тук имате голяма каша. И от Македония, от Гърция? Да, от всякъде мъкнат всичко, което не ги мързи. И трябва да ви кажа, че тук подробно сме изследвали пчелите и сме търсили генетични произходи, за да може да ги включим в системата на развъдна работа. Така и не можахме да намерим. На едно място намерихме, няма да го цитирам кое е това място. Значи, обикновено това са такива по-отдалечени места, но в останалото просто е каша до безобразие. Пълна метизация. Пълна метизация, да, за съжаление. Поради една или друга причина това нещо фактически е станало. За развъждане какво отбираме? Чисто расови пчелни семейства с висока плодовитост на пчелните майки, тъй като това е залог за създаване на силни пчелни семейства, висока медопродуктивност, добра зимоустойчивост, слаба агресивност и слаба роиливост, добро хигиенно поведение или почиствателен инстинкт. Значи това са признаците, които са винаги били под прицел, които винаги сме следели в нашите пчелни семейства. Така че, ако някой си мисли, че това е проста и чиста такава, много елементарна работа, това далеч не е така. Много усилия трябват, за да се направи нещо, което действително си заслужава. Иначе лесно е, можеш в джоба си да вкараш пчелната майка, оттам нататъка обаче какво правиш с нея? В крайна сметка бях длъжен, за да ви запозная, тук искам да ви покажа какво се случва в самия семиприемник, да видите. Ето, погледнете. Това са кадри, когато правих дисекция на майки и правя дисекция на майки, не съм заснял. За да видите как вътре се създават такива като торнадата в самия семиприемник. Виждате, че спермата е непрекъснато в движение и тя се умесва. Така че към тези, които считат, че тая година пчелите са им били по-жълти, пък другите са по-тъмни на цвят. Може и на месеци. Да, и на месеци да си ги таковат, просто не отговаря на истината, да. Дай следващия отвори. А тук, сега ще го видите в самия семиприемник на майка, която съм поддържал с физиологичен разтвор, която е жива всъщност, но е отворена коремната пухлина, даже е махната обвивката. Виждате ли? Ето. Значи тя продължава да се умесва вътре. И затова честотата на срещане на гените на всеки един търтей, който се е съешил с нея и е осеминил, си е постоянна величина в пчелите работнички, които са в едно пчелно семейство. Сега
ви предлагам, ако имате някакви въпроси по това, което тук ви изнесах току-що, съм готов да ви отговоря, да направим малка почивка и след това ще продължиме с още по-сериозни неща, където ще ви покажа какво го има и какво тропа на вратата ни. Следващата презентация ми е обявена опасности в българското пчеларство. Поръчаха ми я в Пловдив организаторите на изложението АПИ да я подготвя. Аз я разширих, защото реших, че това са действително сериозни неща, които искам да ги видите и да ги чуете, защото вие работите с пчелните семейства и ако вие засечете нещо подобно, няма кой друг да го види на вашите пчелни семейства, просто да знаете към кого да се обърнете и какво да направите. Така че съм готов да ви отговоря на вашите въпроси по отношение на майкопроизводството. Аз няма да ви уча как да правите майки. Ако мислите, че за това трябва значи, доста дълго време. Нашите майкопроизводители всяка година минават по време на семинарите нещо като курсове за опресняване и там се дискутират най-такива наболели казуси, които примерно и там представяме и резултатите от нашите изследвания, всеки един да се види къде е в картинката, за какво става въпрос изобщо по отношение на качеството на пчелните майки. Но искам да ви кажа, че хората действително се стараят, но понякога, ето както е тази година, виждате колко е ненормално.